Какво да приказвам? Няма какво. Доста е трудно да говориш в YouTube. Но за да забавлявам малката си аудитория от хора, които ме гледат, трябва да приказвам нещо по-забавно, за да не си отидат и те. И тези хора, които ме виждат в момента. Колкото и малко да са. По телевизията е пълно с интересни неща. Но все пак няколко е измислил да си гледа интернета и това, което дава тук.